Здравейте от Автосервис Караиванов. Днес решихме да направим едно ревю на един автомобил от нашата лична колекция, за който смятаме, че е един от най-атрактивните в тази колекция, който е страшно запазен, който е икона в автомобилостроенето, спечелил множество награди и преобърнал автомобилостроенето изцяло, а именно А124. Но преди да започнем с ревюто на този автомобил, нека ви запознаем с малка част от историята на V124. Заповядайте с нас. Историята на V124 започва през далечната 1975 година. В тази година почват вътрешните разговори в Мерцедес за създаването на нов модел, а именно този. Една година само след пускането на предшествения модел W123, но Мерцедес знаят, че нямат време за губене, защото конкуренцията им диша във врата. 9 години по-късно на изложението в Севиля е представен първия модел на V124. V124 претърпява множество различни генерации, именно два фейслифта. Първия, който е от 84 до 89, който се характеризира с тясната лайсна. Втория, който е от 89 до 93, който вече характеризираме с широката лайсна. И третия, който е от 93 до 97 година, който характеризираме като E-клас. През тези 12 години за производство на Мерцедес той се произвежда в 6 различни платформи и са произведени над 2 милиона и 700 хиляди. Имаме седан, имаме комби, след това имаме купе, имаме кабриолет, имаме лимузина, имаме и автомобили със специален режим на движение, а именно линейки и погребални автомобили. Дизайнът на автомобила е поверен на Бруно Секо, човека, който принципна работа говори хоризонтална хомогенност и вертикална близост. Както може да се види и по другите му модели. Човека създал 126, 140, SL 129, по-малкият брат на 124-ката, 200 единица за 190. Откъдето да ги погледнеш, винаги трябва да знаеш, че това е Мерцедес. Автомобилът е разработен по времето на петролна криза. Затова инженерите са водили от две неща – икономичност и сигурност. Това е първият автомобил, семейен седан, който пада челно съпротивление под 0,30. За дадени модели 0,29. Само за сравнение ви даваме Пагани Хуайра от 2012 година 0,31. Автомобил разработен над 20 години след този. И какво се оказва? Че семейният седан, който е предназначен да си возим децата до детската градина, е с по-добро челно съпротивление от спортните автомобили. Мерцедес обръща много голямо внимание на малките детайли. Оттам идва и добрата аеродинамика. Това е първият Мерцедес с имплантирани брони. Първият Мерцедес, при който двигателите се вграждат по 30 градуса, за да могат да смъкнат предницата на автомобила максимално надолу. Първият Мерцедес, под който се слага кора под двигателя. Първият Мерцедес, който генерацията е прибрана в тунела на кардана. Имаме кори под долните носачи, имаме множество малки кори под самата кола за по-доброто плъзгане на въздуха. И най-важното, прибират калниците в задните калници в задния край. Получава се формата на капка. До толкова се заиграват, че успяват да приберат предната читачка под прозореца и въпреки това успяват да постигнат 86% почистване на предния прозорец. И не на последно място, правят различни огледала. На пръв поглед безмислено, но от инженерна гледна точка се вижда, че по-малкото огледало създава по-малко съпротивление на въздуха. Както споменахме, Мерцедес държат много и на сигурността. Там също е вложена голяма част разработка. Това е Мерцедес, при който за първи път серийно се вгражда ABS. В по-късни модели на V124 имаме airbag на предния ред седалки. Имаме специални точки за смачкане при челен удар, които предпазват шофьора. Кабриолет се появява чак през втората генерация, а именно широката лайсна. В първи момент, в който го погледнем, създава илюзия, че е просто купе без таван. Но Мерцедес твърдят, че са променили над 1000 детайла, за да постигнат това. Това е произведение на изкуството. Абсолютно автоматичен, за първи път в серийно производство. Механизъм с ток и хидравлика. И в крайна сметка всичко това нещо се събира само в 80 литра обем под задния капак. Това е първият 4-местен кабриолет. Мерцедес премахват тавана, който тежи 28 кг, но добавят нови 130, за да могат да укрепят автомобила. Все пак тавана е главна точка за укрепване на автомобила. Добавят две разпънки отдолу и няколко плочи против вибрация. Нека да го видим и в действие.
Както се усеща, за 12 години производство на V124 Мерцедес са разработили множество двигатели, а именно 12 дизелови и 21 бензинови, които се вграждат в различните Мерцедеси. Нашия Мерцедес в случая е с 3,2 литров двигател, един от най-големите за серийно вграждане. Сега, след като разказахме малка част от историята на V124, можем да започнем с ревюто на автомобила. А124, 1994 година производство, един от последните. Автомобила е внос от Калифорния преди може би 4 или 5 години в доста добър вид. Не можем да скрием, че го пребоядисахме и сменихме софт-топа. Също друго, което се наложи да направим, е малък ремонт на двигателя. Имаше малки течове, но като цяло автомобил беше много добър. С 4 степена автоматична скоростна кутия и абсолютно оригинален кожен салон и външен вид. Малкото от промените, които направихме по автомобила, са джантите. Може би забелязвате, че са доста рядки. Предните джантите са спорт пакет, отпред са джанти от 190 Evolution 2, а отзад са от E500 Чучоне. Двигателят на автомобил, когато пристигна от щатите, имаше малки проблеми, леки течове, но ние решихме да направим пълна реставрация на двигателя и е въведен в абсолютно оригиналния си вид. 3.2, 220 конски сили, страхотно много въртящ момент, невероятна кола за шофиране. Дойде време вече да се повозим. Времето е много приятно, нека да покараме. Въпреки годините си и смененото окачване, автомобила вози просто чудесно. Мерцедес влагат доста средства за разработването на това окачване. Тук вече имаме доста променени неща от предишния модел. Имаме един носач, имаме амортисьор фанат директно на шенкела, не както при стария, а отзад дори имаме многоточково окачване, което е страшно стабилно в завой и комфорта е на много високо ниво. 17 тола джанти, никаква разлика във возията. Просто уникално. Удоволствието е огромно от шофирането на автомобила, особено в по-мрачен, но топъл ден. Всичко е прекрасно. Разбира се, и често успяваме да съберем погледите с него, но това е едно от хубавите неща на тези автомобили. Особено както нашия автомобил е с 3,2 литровия двигател, нищо че е с 4 степената, а не с 5 степената кутия, която излиза в последните 2 години. Автомобил има страхотна динамика, добро поведение на пътя, сравнително икономичен е и е много приятен за каране. Това беше всичко от нас за днешния клип. Ако ви е било интересно, абонирайте се, цъкайте камбанката. Надяваме се в най-скоро време да направим ревю на някой друг от нашите автомобили. И хубава вечер от нас.